Това е едно голямо дело, което трябва да предадем на нашите деца и внуци, да запомнят, че са се борили за българската свобода. Всички напуснахте България, всички отидохте в чужбина, а на вас не и пука, че държавата се срива. Кажете ми как може да сте такива комплексари, кефите се на това, че са ви купили армани. Разочарован от момичета, разочарован от приятели. Братленце, внимавай, че накрая всички са предатели. Един съвет от мен като от брат за брат, братленце, никога не поглежда назад. Седи и ми вика лад, брат, кафетоя раб. Вис, ако не уважаваш България, си стъпи в гроба с единия ти крак. Това е песента за нашата родина. Тук не се търси или има смислено съдържание да го има. Всички заебахте нашата родина и отидохте в чужбина. Не са ви харесали министър-председатели, не са ви харесали премиери. Арести га вие заебахте и вашите авери. Толкова ли ви хареса чуждата страна, за да не ходите с дигната глава, с умената душа? Та вие не смеете да кажете къде сте се родили, затова ли великите българи се борили? Всички станахте заебачи, педали, запишете тарикати с парите на мама и на тата ми, се возите мазерати. Айде стига, 14 годишните ми са се пропили, стали сте много забили, май забрахте откъде сте тръгнали. Тези хора могат да кажа, ако сте се преебали, ако до тук не се разбрали, ще кажа само пълните панари. Всички напуснахте България, всички отидохте в чужбина, а на вас не и пука, че държавата се срива. Кажете ми как може да сте такива комплексари, кефите се на това, че са ви купили армани. Разочарован от момичета, разочарован от приятели. Братленце, внимавай, че накрая всички са предатели. Един съвет от мен като от брат за брат, братленце, никога не поглежда назад. Това е втория куплет, докато някой здрава бачка доведат пастет. Какво да кажа, добре дошли в 21 век. Седи и ми се дърви, ама целия е мек. Печели 20 лева от отарата и го сребрява в чек. Появиха се всякакви, например, гибо бейби медуза. Кой на кого къса не чета буза. Той наркоман пред Бога не спира да се друзи. Съдят и ми взимат белото от буса. Вече не знам какво е му от маме. Прибира се мама, направи таратор. Земете си стъгнете и в ръце ми се замете. Докато държавата умира, българина се укрива. Държавата не върви на добре. Вместо да се криете, змеете и помогнете. Но на вас не ви покрали, си взимате парите и се возите в колите. Както сме превърнали нашите деца, ще спрят България, майката на всички чудеса. Никой дете няма да знае да се мете руски зра. Ето ви на България гордостта. Не спира да се подмазва с парите от чуждата пазва. Това е истината за 2021 година. Надявам се смислено съдържание да го има. Напуснахте България, всички отидохте в чужбина, а на вас не и пука, че държавата се срива. Кажете ми как може да сте такива комплексари, кефите се на това, че са ви купили армани. Разочарован от момичета, разочарован от приятели. Братленце, внимавай, че накрая всички са предатели. Един съвет от мен като от брат за брат, братленце, никога не поглежда назад. 21 век, пълно с предатели, братленца, намери си истински приятели, за уважение не се молиш, за уважение се бориш, не можеш очите да се отвориш, света да е такъв, за къв се молиш, пред се купвали уважение, това е тъпото мисля на новото поколение, вече нямам никакво движение, седя си в тях с телефоните си едно в завене, ето това е голямо поражение, какво ще кажете за малко повече движение, нека да покажем, че не напразно Левски и Ботев са се борили, не напразно всички българи за освобождение са се молили, 3 март 1878 година, Богдана на България закрива, а сега някаква тъпа курва изкупва цялата витрина и започва за Инстаграм, защото не ми се снима. Събрали се двама-трима да бият някакъв бездомник. Ето това е истински затворник, да с тези педераци започна да излизам с наморник.